Какво е заемът, който сме взели и имаме да плащаме към банката или към приятел от духовна гледна точка? Да, великолепен въпрос. Заема може да се каже, че по принцип от духовна гледна точка, най-напред казвам, а след това от земна, от духовно-морална гледна точка, нито трябва да взимаме заеми, нито да даваме. Абсолютно. Това не е приятно на светлата сила отгоре. Но ние в крайна сметка живеем в един свят, който е най-гъстата материя, която е тук, и най-тежката материя. Следователно на нас тук са ни разрешени някои неща, които, така да се каже, нейно величество кака карма си затваря очите. Така. Защото и съзнанието на човека е до там, включително всеки може би му се е налагало да вземе някаква сума, да вземе някакъв заем. Но какво става, когато имаме заем? Заемът, независимо, пак казах, от морално-етична и от духовна гледна точка не трябва да взимаме, но примерно сме взели. Тогава ние сме длъжни абсолютно да върнем заема, дали от държавата или дали от приятел, няма значение. Сега ще кажа какво нещо е заема. Заема е винаги един затвор, една клетка, една килия или едно въженце, с които си върза. Значи, когато вземеш пари от банката и трябва на падежа точно да ги връщаш и да ги даваш, това е най-тежкото положение и ти си в един абсолютен затвор. Ти си в килия. Ти не можеш да почувстваш абсолютно никаква свобода, докато не изплатиш всичко. Това е взимане от банка. И много по-голямо е напрежението. Какво е заем от приятел? Заема от приятел е нещо подобно, само че е малко по-свободно нещо. Пак ще дам един тривиален такъв пример, който е, примерно, гледам бай Пешо, си извежда всека сутрин магарето и го побива с един кол на една поляна до селото. Обаче синджира е дълъг 20-30 метра 50 и магарето пасе там. Ако се сети, отива, премества го. Ако не, целият ден там си върти на място. Но то не може да отиде никъде другаде, освен в този периметр. А иначе има свобода. Това е заем от приятел. Значи, пасем, т.е. може да се забавим преместването на магарето да пасе, това е даваш, връщаш нещо на приятеля си, може и да се забави. Това не е банка да ти стормози. Нали, това приятел ще те почака, в крайна сметка, при всички положения, по-човешко е. И затова ти се чувстваш малко по-свободен. Но ти дали с въже 20 метра или с синджа 20 метра, но ти си вързан. Всеки един заем свива душата ти. Той не е свобода. Един евреин се тормози и питат, ами мъже, върна ли ти заема? И той вика, бе не го е върнал. Тогава отиват при мъже и питат, абе мъже, ти върна ли заема от това, който го беше вземал? И не се ли притесняваш, трябва да го върнеш на човек? Вика, аз не се притеснявам. Той се притеснява, защото не съм му говорил. Той вика да се притеснява. Аз не се притеснявам, аз съм спокоен. Значи, но няма спокойствие, защото има едно равновесие на невидимите сили, които ще те подгони за това заема.